Тука са. Здрасти! Госпожо! Докато ще станеш или ще им помагаш? Ами има още... Помощ! Мамо! Това е майка ти! Мамо! Скъпа! Мамо! Скъпа корема ти! Дигнете ме! Падам, мамо! Георги, трябва да ме вдигнете! Това да съм те здраво за гърдите! Не трябва да те държа там, според мен! Ето ще ми падам, мамо! Идвам! Хайде, вдигнете ме! Митко, и ти ли падна, бе? И аз паднах, татко! Сега ще ви дигна! Първо вдигни Митко и после ми вдигнете! Не, защо? Айде някой да стане! Не мога да стана сам! Имам нужда от асистенция! Много съм изкривен в момента! Татко! Помощ! Абе, какво става?